Хем пише, хем се смея сама. Мнозина, майче всеки заявява, дето животът бил кратък. Смешно е. При условие, че си спомняш живо стъпалата в растежа, сетне и в упадъка на собствената си личност, оказва се, животът е много дълъг. Една стълба стръмничка, която води нагоре и надолу. Да изкачиш, струва труд и болка. Следващото стъпало смяташ за непосилно. Не по-просто е да слезеш от върха към трапа. Хубаво е, че отзор не ти е до спомени. Повечето от нас не ги обичат и изхвърлят ги, за да им олекне товарът. Но се случва ей така да се обърнеш към някогошното свое аз. Оплашваш се. Онова ли там, малко жалко, втресен от вълнение и стремеж да се прояви, да се докаже, с шепица познание в главата, с никаква представа за реалността. Оле, що за безпомощно получовече съм била. И как стана тъй, предстои да узнаем как. Мисълта ми беше, че животът е много, много дълъг.